Здравейте! Казвам се Валери Киранов от 4-ти клас. Живея и уча в град Смядово, средно училище Свети Кирил и Методий, близо до старите столици Плиска и Преслав. Любимият ми предмет в училище е човекът и обществото. Днес ще посетя Мадърския конник. Обектът се намира на около 50 км от моя град. За него знам, че е мъжка фигура на кон, изсечена в скала. Тя е единствената по рода си в Европа и е под закрилата на ЮНЕСКО. Вече се намирам пред конника. Той е символ на първата българска държава. На него е изобразен могъщия владетел хан Тервел. На надписи около него са споменати и хановете Курмисош и Омуртаг. Вече съм в музея. Наясно съм, че хан Тервел е помогнал на Византия да отблъснат арабите пред стените на Константинопол. Хан Курмисош е преместил столицата от Онга в Плиска, а хан Омуртаг е укрепил държавата и е започал строителни действия. За хан Тервел ще допълня, че той помага на Юстиан II да си върне престола. За това той получава титлата кесар и областта Загоре. Занесените поражения от хан Тервел върху силния арабски халифат, той е наречен спасителят на Европа. За да разбера повече за великия български народ, ще се запътя към неговата столица Плиска. Намирам се в средновековния град Плиска. Тук са управлявали много велики владетели. Един от тях е хан Крум, наричан още страшни, заради победата над Никифор във Върбишкия проход. Той приобщава славяните към властта, пише първите закони. След негови победи той владее много големи територии от днешна Румъния, цяла Молдова и България. Друг именит владетел е хан Омуртаг. Той сключва 30 годишен мирен договор с Византия, довършва реформата на хан Крум и става самодържавец. Възстановява столицата Плиска, строи дворци, храмове, мостове и други. През този период започва изсичането на Мадърския конник. Няма как да не спомена и хан Пресян. Той разширява българските граници на юг до Бяло море и прекъсва връзката между Константинопол и Солун. След това превзема териториите около Охрид, чак до Ионийско море. Така българската държава достига до 3 морета. Намира се в голямата базилика. Когато е построена, тя е една от най-големите на Балканския полуостров. Тя ни подсказва за християнски период. Това се случва по времето на княз Борис I. Той приема новата религия, покръства българи и славяни и мести столицата в Преслав. За да разберем как нашия народ се увековечил, ще отидем там. Днес ще посетя град Преслав. Княз Борис го изгражда, за да отговаря на стандартите на неговата държава. Здравейте! Вече се намирам в средновековния град Преслав. След като Борис приема християнството, извоюва независима българска църква, създава Преславската книжовна школа, която се написва кирилицата и се създава български език. България достига своя връх по разправлението на цар Симеон Велики. По това време Преслав се превръща в великолепен и богат град наравно с Константинопол. Този период на култура и разцвет се нарича Златен век. Държавата е най-голямата и най-силната в Източна Европа.